Здравейте, аз съм Здравейте, аз съм Беги Колон 231. Съжалявам, че тук прекъснах клипа, просто баба влезе и сега играме игра в футбол. И упражнях се малко на тази игра и бяхме 0-0. И сега малко съм хремал, съжалявам, че ще правя малко такива неща. Малко съм хремав, така и на тебе, натам трябва да тръгна. Добре, паснах ти. Окей, става натам да ритна. Де, колко бързо беше това мач, бе? Де, не. Сега ще спреш. Аха! Що бе, какво бе? Жълт картон. Голяма работа. Жълт картон си е жълт картон, бе. Какво толкова? Поне не е опасен. Като червения. Да ме изключат. Взех топката. И сега става да я пасна. Какво правиш, бе? Мри, бе! Да, той там вратаря вече сам. Не е честно. Не, те вкараха гол. Майли! Това не е... Пасни, бе! Ще по-добре да изкарам, отколкото да рискувам. Майка ти, путката. Айде бе, съжалявам, че използвам такива думи, но мамо! Майко, не я докачвай, бе! Добре, бе! Тука, ако знаете, клипа няма да е много дълъг, ще е няколко минути някъде там. Хайде! Фанах я. Какво по тялото, бе? Да, бе! 2-0, Това не е честно, бе. Хайде. Добре, сега тук само ще се изиграваме. Дай тази ще има тъпка. Що не има му да вземе тъпата, аз да бъда с всички? Не. Да. Цигани! Ето. Йоц. Сгубих. Дева майка ти. Продължаваме там. Размен. Дева, че през по време няма можеш. Дева, майка ти. Така. Бутам те и благодаря, че ми даде топката. Гол 3. Какво? Ма значи само си я паснах, бе. Давай. Айде. Дева цигърското. Хора. Дева ми чувате молитвата ми. Може да чувате. Едната ми молитва е, моля ви, спасете ме. На другия ми трениращия се матч вратарят беше добре концентрирана. Сега, какво го прихвана, Господ знае. Какво това, бе? Какво аз минах зад него? What? Дога ще ги спъвам. Айде, бе, топката не може да му вземеш, бе. Айде, ако направят четите са... Айде, гол. Айде, бе. Потупаха ни, бе. Това не е честно, бе, изкъпва. Ще спъна. Добре, от тук сме така. Мри, бе, what? Айде, гол. Няма смисъл, гол. Айде, ще има вратар, бе. Бъди като миналото по време, бе. Айде, бе, дай, бе. Ай! Самия вратар си я изкара. Не е само виновен аз.
Вратаря си я изкара. Шаут! Чакай, гол! Глава! Дева, как бе? Не! Майка ти. Биха ми. Ще бъда реклама. Дмитрия. Продължава напред. Дева. Никога се случва сега да победят, бе. А когато игра сега за купата, може би. Шака, не. Я върни? Да. Майка ти ме разстава. Ако тия сега не ги биемеш, признавам си, заколени сме като псета. Айде бе! Васи! Хора, до тук беше този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, абонирайте се за мене и ми поставете коментари, че този вратар ще изкара топката. Не, още не. И той още малко ще да изкара, но защо не стана така. И благодаря ви за наблюдаването, за което говорихте. Беше ми много приятно. И няма сега да приключа клипа, само ви казвам. И да, ще приключа. Благодаря ви. Чао!